Здравейте, пичове! Това ще е поредната ранкет игра, която ще разцъкаме. Днес ще играем Jax. Само си това е малко отборна. Днес ще цъкаме Jax. След като сме на топлата нещо Shen. Не бях правил скоро видеото, имах известни проблеми с записването, възписването и до някъде може би и това, че нямах като цяло хубави игри. Но когато не можех да запиша играех, се получаваха някакви хубави игри. И от ми малко падна, след като бях тилтнат до живот. Не съм на Diamond 5, а бях Diamond 3, което е доста тъпичко, защото таман се бях поправил малко игрите. И пак влязах в точната с лайна, хаштаг рек. Но трябва лека прека да излизам от там. Така какво бях трябва да казвам, да, руни мастерта. Руните ми са нормални с атак спид. 14 атак спид, 9 армор, 12 магик резист и 8,5 демидж. Мастерта ми са 18-12 с първа ръпятъл. Мисля, че срещу герои, които са по-танки, ще имате по-голяма възможност да ги аутоатаквате. Да, първа ръбятъл е вашия избор. Докато срещу герои, първо, които ще бягат, няма толкова да се научат да аутоатакват. Тога се повърят взимите им Underlord-а. Тук с пасивната си пак ще имам по-добър трейд от него. Вау, това не сме малко по-удам. Ръмбъл е гюнгъл, така че не тепише нещо опасно. Използвам моментът, като мога да го харасвам. Вие съмнените колко демиш направиха, за това, че той реши да ми направи един хит. Добре. Не знам защо по мина, защо не бил мина. Да се пусне на време. Мисля, че можем да го убием по стария с нея. Вау! Спусна го. Вау, дори не беше в кръга. Вау, защо парираше? Интересно. Не знам дали трябва да е така или не, но беше извън кръга. Сега дума, ако не беше парирал от раздабъл, който си беше чистил. Не знам защо се получиха така нещата. Интересно. Ще се прегледам, ще си вземем... Добре, тук беше добър карт на Джангъл. Ще си вземем един Торнал Гейт. Ще си телепорт на Миненте. Вау! Ще допушна. Да, както се очакваше. Те ръмбала, ментамините ми пушват. Неговите ми не пушват да изменям се. Бе, той да се спореше. Когато не за пакет можем да прейдваме. Да е плашна. Няма да спея дори да плашна, няма да мога да го убия.
разстреляны танки. Но това е добре за нас. Мените мините му пушват. Той на третия малко трябва да се прибере. Дойде ще бъде лесен човек и бем. Ще стакна пасивната. Това е лесен кил. След като вече няма пари. Няма и даш. Бъдърнените продължават да бият мене обаче. Това е наистина странно. Надявам се само друго да ме бъдат някъде. Вау! Вау, как ми е на това напълнено зале. Вера много го няма. Там дава възможност за да допуснем линейните. Да. Да не се поверям. Би било хубаво да си вземем лайскил. Но мисля, че по-добре вариант ще да си срещнем принципа. Ще не бъде пуш. Ще да пътваме към линията. Добре. Ръмува чисто назаде. Въпреки че има повече фан от нашия джунглър. Мидлинъра също е доста добре. Анимето е умрява два пъти. Найс. В принципе е доста трудно да умреш с Анивия два пъти, в положение, че имаш яйце. Вече можем да пушим да го харасваме с третия хит. Може би ще е кил. Вау! Вау! Защо толкова по-бълз не мога да разбира? Вижен, че бях допушен. Ако бях това да му скочи с скилт с W. Беше чист скилт. Ready for battle. Има доста голяма вероятност, съм бъл да ми дам. Преди ми ладо секс, че имам необходимост. Искам да отпушна момента, и пък може да го дайвнем с сетите. Добре. Не мога в момента да изкарах на блъкши, така да ме. Говорим реално. Отлично мега. Добре. Сега не следим да го ставим. Мида. Вече съм на малко. Това не беше добра идея. Тъй като си пуснах лута и ето, определено не очаквах Игнайт. Ех, случват се и такива неща. Мисля, че малко по оценихме ситуация, спомагам. Не погледнах дали е излязал Шена. Това беше честно казано. Вече не се насочва на топа. Ready for battle.
пушна линията. Добре, не убиха. Шен няма телепорт. Ръмбал е на мига. О, ударих! Вау! О, не умрях! Добре. Бе, това ми хареса. Успя да ме спаси. В момента не мога да скоча по кулата. Упс, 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 упс. Не ме лупай. Да, нямаше какво да се направи за съжаление. Вау. Това не е много добра идея. Може ако бях си чакал... Трябва да си чакам съсето. Тогава можеше да успея да го убия. Моля ви се, оставете ми голда. Но си... Ах, няма да ми спринем. Оооох, дяволите. Дяволите. Искаше ми се да си взема Rage Blade-а. И направих доста голяма глупост, като чаках. Сега ще видим талът на мида. Вече се изгледа, ще им бъде доста по-лесно. Да не кажа, че няма никакви шансове. Шена. Упс. Така. Какво друго имаме? Тук мисля, че се взял с едно ушно, който е взял два кола. Къде? Останало е зле като цяло. Не знам какво съм си точно казал, но Шена. Но абсолютно никакъв шанс при положение, че... Може би ми е погледнал айтемите. Не знам. Това беше странно. Я ще взем поне дракон. Ще ми даде доста голям буст. Вау. Определено CS ми е много зле. Определено. Изпуснах пред много много CS. Ще не излезе. Има най-вероятно вече и вече. Добре, ръмбъл на бот. Шена го няма, така че продължавам да се пуша. Да успяхме да му дожнем... Да му дожнем... Таунта. Да и долу е... Нивията, което ще рече, че имаме свободна светлина. Да пушваме. Трябва да съм няколко хита на кулата, но... Но няма да успеем глежда да я бутнем. Имам телепорт, но не се че... Ръмбъл е тук. Че е време да се изнасяме.
Мисля, не че не да се ходим. Това тук е надичко. Това е тази е надичко. Определено. Очакваше се да стане този номер. Малко изнавях. Съм си че успея да ги взема. Вау. Така... Ами... Вземем един... Скептър и един души. И... Руби кристал. Ще е много лутна, но нямаше никакъв смисъл. Така, ще ни намира. Зелена светлина. Най-добрият вариант за Джакса е в пикпуша. На плато е най-добър, защото в момента са малко хората, които могат да им направят една фема. Може би амилията, ако има всички съмънари, така нататък. Дори тогава е малко трудно за нея. И всъщност всички други ще бъдат метени, дори може би и две фема. Не да се изнесем. Сега ще се изпет всички тук. Използвайте момента, когато се събират на едно място, да пушнете от другата страна. Това е най-удобният момент, най-добрият, да използвате това, че... Това мога да го взема. Вау, не знам как да така така е. След като вече имаме Light Skill с Impulsion, ще бъдем много добре. Ага, не съм заради да упаме. Не, няма смисъл. Вау! Така след като е, че няма хубава как да ни спре. Дори ще едно да е там, той няма какво да ни направи. Без проблеми мога да си взема инхибитъра. Дори ще едно съм, че да го дефендва. Думате, че в момента не виждам другите трима. Да. Виждаме. Нивете няма. Вау, вече имате тука. Това ще ги пашнем. Това ще ги дожнем. И ще се изнесем. През това време на бот е назикне фил. И кула. Като двама той се мъчиха тук да не гонят. Така обаче сега всички наши се прибират. А мисля, че мога да го убия, стига да не дойде никой друг. Но имам странното усещане, че ще дойде някой. Добре. Упс. Това е лоша идея, ще ме видят заради бъфа. Дам на мините. И ще го използваме точно накрая, преди да свърши, да се бъдем по-бързо. Найс. Така мога да се вземе един... Да се вземе един пейдж, за повече movement speed. Let me at him.
It's on. They're flashing the credits. Oh, my other exhaust is here. Wow! Pet, I got a W too. A cute blazing answer. Lucky tornado, since no one touched me to put both of double to this bag. Не си иска да си продавам Potion, като много ще го направя. Името на следващия айтъм, че му плъс систем. Така... Изрело има доста айтъми. Определено. Той готови айтъма, докато аз съм с един. Ай, може да сложим два. Просто не са готови. Като задават първите за кейдж. Може да добърча втория. Мисля, че можем да убием заедно. Вау! Вау! Може би аз няма да мога. Но изрява ще може. Определено. Че е време просто да ги изнесем. Бъде тук добре. Добре, лук на джаната. О, боже! Това беше наистина доста... странно. О, бялите! Мразя този рамбо. Доста странен избор на втория айтъм за... за Шена. Стеракс. Гейм. Да. Ще се оправят. Мисля, че е време да стиснем вече играта. Мисля, че е време. Surprise, I'm back. Surprise, I'm back.
или бек, или там почти да е. Padne ešte piesan na ľučko. Má zašibanie exhaust. Wow. Nek ja si zavidom cooldownike. Това е GG. Мисля, че гледах и момчета. Гадно не беше, мисля, че е много интересно. Но има какво се научи преди гейма. Ще продължа да качам клипове. Или поне ще се помоча да направя колкото може повече. И новата ми идея е за някакви видове монтажи. От хубави моменти, в които така иначе не записвам игрите на ранкет. Така че очаквайте монтаж близките дни. Утре или друг ден. Благодаря, че гледахте и не забравяйте да дадете един палец нагоре, ако ви е харесал и да се абонирате за канала. Мерси много, чао, до сега!